Давай отворим тук с един гостен, който си има много каналче, наречен Момчето БГ, който изгубим. Ще снимаме Браво Старс клипарка. Аз сега разбрах, че съм пуснал. И да изходя, аз съм Момчил Бакърджев, но ще се кръця в БГ. Аз съм от нов акаунт. Ако искате ме последвайте. Нали, после ще сложа линк в описанието на самото канала. И ще играем Brawl Stars. Той ще ви покажа профилът му. Той 12514 купи. Направо я ще покажа моя. Направо гледача. Той има герой. Ще покажа и моя. Чай го скрия това. Моят профил е ново, защото аз съм слаб сега малко. Ето моят профил. И чакаме тук да игра. Хора, може би този клип ще бъде дълъг и ще направим. Искаш ли да си анбоксинг двете кутийки едната моя? Да, сега може толкова. Добре, давай готово. Хора, в този клип сигурно ще се вдигна Дарила 20 ранг. И тук ще си усвита, защото ям това. Може да не сме толкова активни да говорим, защото е вече 09. Демек 12 часа и 9 минути. Да. Каналът е само за влогове и гейминг. И че имам понякога анбоксинги сигурно. Също който е хейтър, ако има канал, ще влизам и ще му хейтя всички клипове. Това не е решение. Нещо просто го измислих и сега. Това е етап. Да няма хейтър в този канал, също ще добавя в линка. Който е хейтър, просто гледа клипа. Да сами. Къде избира просто? Няма се да представя. Не е тук. Не е тук. То са телепорти. Не е тук. Ето го. Колко после гледаш клипа, ще видиш колко ми влязоха. Аз пък комирам. Хора, ще сложа музика на Илюминати просто. Да разберете как ми на нас с купите. Да. Какво ще кажа? Искаш ли другото? Или искаш ли пробвам? Айде, аз съм играя Дария пак. Ако искаш играй сами. Опа. Айде, аз ще отворя мод. Ти имаш канал, Макс? Пам. И хора в този клип ми се падна плам. Но няма да играя с нея, защото не искам там да купя. И ще играя да. Значи, хора, смеете си езика на руски, дава късмет, повярвайте ми. Смени го вчера и днес към да игра. Много бързо. Какво? Много бързо. Но ти си, че... Искаш да играя с Макса ли играеш? И тук ще направим гол! И вкарам топа с гол. Някой може на английски, на мен е на руски, защото гледах много клипове на руски. Бягай, бе. Бързо. Малко може да съм неадекватен, но не съм играл от 100 000 години. Мача е окончен, ние печелим. Няма чай, аз да си го сменим на руски. Това малко на български по-лесно, нали? Сами нося късмет. Този път моля да се падне нещо на баща. Не вече останаха легендарките. Хора, клипът може да стане много дълъг, защото може да стигнем с него неговите 13 000. Колко щяхме да стигнем? Там. Много купи, ма няма как да ги стигам. Искаш ли другото? Да, е така. Къде? На Бробъл. Добре, може да спам. Добре. Ма дай да ще го дигнеш 20. 20 ранг ли? Вау. Ще бъде трудно, но... Дарил. Добре, сега ще го почна пак. Чакай, че нали почнахме.
Дано да изпечем сами тебе убиха. Затова искам емза. Разберете ме, не разберете ме, ама не погрешно. Само тук сложих ли. То ще заби. Сами, браво, бе, машина, браво, кефиш ми. Чай, си викам, ко се върти и викам, легендарка, изведнъж пам. Ама нищо, пак да се радваме на късмета. Не бъдете очни хора, това води до гибел. Не, помощ сами. Умрях. Издадох багажа. На тебе пчелата кой ранг ти? Нямам Имаме си. 16. Не, Само Power знам. 5. мое 6. Макс, дръж. Пусни да изпи хела, бе, тъп ли си? Не. А, така. Сега просто ще подам и така. Бързо. Не, удържах я сам. Браво е попе. Не. Помощ. Не можах. С розата спусна май пауър, аз ще ни го е пуснал, давайте. Трябва да пазим вратата. Трябва да щупим тяхната врата, ама няма с какво да я щупим. Това е проблемът. Пускам хила и тук отпреди. То никой не може да чупи. Това е първи пауър пам, брат. Аз започнах хеца. Не можах да живея. Бързо, събери пауър. Те са много тъпи. Извиняй. Може ли да ги издръгнем? Не. Не, съжалявам сами. Ще е раздарил. Бързо. Поне да ни вкара друг гол. Нашия идиот. Никога повече няма да играе спам. Къде то смоделя? Ето. Айде, аз съм готов. Айде, бе. Аз съм готов. Кой скоро да ми Я пусни долу. Долу? Добре. Първо ще се вдигна Дарила, после Пама. Пама, знаеш, че един от скиновете, които няма, нали, така с... Един герой, който няма скинове е Пам. Също и Емза. Кой друг нямаше скин? Много ме дразни, че Спайка е силен, ама е на много малко кръв. Те много ме дразни. То трябваше да има някакъв баланс. Да, ма те някакво много силен на някакво много малко кръв. Това е ужасно, защото това си супер силен и толкова ти вземаш някой си. Спайка е за отдалече да дразниш. Какво? Спайка е за отдалече. Да, и е такъв дразниш. Не, ще умреш. Помощ. Тук ми влизат и двамата. Брат, не знам как не ме оцелиха. Не, пък скриха много. Аз съм по средата навсякъде виждам хора. Аз навсякъде виждам хора и се крилоха, аз те бягам. Да, аз нямам така възможност. Възможност. Не. Обрах ги. Как се спуснах при тях? Ай, кажи ми. Вижда ли как буквално от водата, от киселината, как се изстрелях? Не. Ато ще го сложа там, моля да не го преча. Не, биби. Не, че няма да ги вземеш. Тресне. Ръчи има смея. Сега ще стане, да. Не. Да ли купи? На плюс аз. Плейгейм. Окей. Аз не събрах кученките, свършим и на мене. Не, пак почвам от 200. Не почваш. 0. Ай, пак.
Как взема телескоп? Чему? Не знам какво правим. Да. Много искам да става по-лоно да на И сега гледаш, не сме си пуснали звука на клипа. Ура, се чува много звук. Майко! Значи ще държа за сега някаква част и ще пусна музика просто. Няма да говоря. Не, къде съм набутах? Бягам. Майко, сами как ми върза. Сега гледам буквално на самите той. Така. Не, много сте диви хора. Тук много яко навдени. Аз чупят с машинка да няма скор. Но сандите влезе, много яко. Пам кота на много малко. Кой? Кота. Това ще хила. Чай, тук закриша на санди. Не мога. Оставим, че по-работи. Това ще вляза в зоната да го взема. Опа. Дай хлеб. Тук не виждат. Да бе, взема, ще да го убия. Аз направо влизам, брат, не знам. Оле, горичката красива. Горичката ме колко би... Аз за малко спрям клипа да проверя. Кратка пауза. Пауза се вижда. След тук. Чакайте го махна. Аз съм се махнал звука на Brawl Stars, защото много е дразнеш. И няма да се чува. Аз съм се дала това. Не, аз съм репта. Стой тук. Как избяга, видя ли го? Не му се показва. Няма. Спокойно спи да има в хата. Аре, бе, див. Не ми PowerPoint-а няма за какво да го мислим. Добре, айче. Майко, брат, скарах се къва. Пу. Мислех си, че само... Бездеш го вижда. Да, аз мислех, че е такъв само, че Рико пак той и майко направо. Пу. Никога не се случва повече. Молете се на Бог. Ма дърво може да чукнеш. Какво? Няма дърво чукнеш. Не, ще го Чукнат се чука. Не съм играл дай на майката, но... Не. Нещо прести. Как се съдна? О, не. Ама. Майко, че съм вързана. Али бе. Мортис. Давай. Брат, няма как да мога да ти. Ти някакъв им. Дай да го напред. Опа я. Къде са изстреляли, видя ли? Да. Не, приятел. Аз да му фървам. Аз ще пофудам на този. Как ги събрах? Майко. Дай цъкай плегим. Тъж бомба направо. И токен да бъдете ми свършиха. Значи отвориш често и всяко. Ама не съм свършили токените, но токен да бъдете ми свършиха. Колко минути записа? Ти тук пази. Тук пази, аз тук да ги чупя двете, аз ще ги чупя, готово чупих. Тук има един крол, който започва да ме дразни. Добре, как ги целиш, бе, брат? Аре бе, нали си мислиш? Той ще ги обеде. Айде, стана.
Добре, да се играем с Сабрим. Да се играем с слушаме куга. Сега не сте видели. Да. Хайде, още една кутийка. Ще имам за още една кутийка. Добре. Майко, как ще я още една кутийка, без да искам да отворя? Не. Не дераме. Да играе ли спам? Не знам. Играй сега този да си го дигнеш. Добре, остане 19 купи да го дигна. Не. Този клип не може да дигнем един Дарио. Изгледам. Аз Дарио да сега съм го стигнал още преди 10 минути. Може. Може. Давай. Аре, дървен джин. Няма че го оставим чиста, съжалявам. Че го взе. И аз се умитам, защото има тара. И аз си влизам, защото съм много печакат. Печаката на града уби тара. Ама дразна тя. Дай на майците. Знаеш коя е най-гълната комбинация? Дай на майкичик. Да се напочва. Бой. Аз преди имах скина на тоя. Аз го имам. Аз го нямам, защото не тази много силно трябва да се тръгна по-бързо. Давайте, мистер Про парчета. Мистер Про парчета. Те го кръсихме с Тедо. Викаме мистер Про парчетата, не е тя. Влагам Теодор, тук се борим, аз му към Теодора, ще се падне нещо от кучета и оня бам, падам съм мистер Пи и аз викам Теодорите по ли стана? И той не, защото имам герой. За какво тъпо да можеш само по-скоро? Не трябва да ти го кажа. Не, защото те започна да ми вика, нямам запани герой, изведнъж бам, герой и аз. Бум, нинджа. Аз влизам на този ден. Добре, никога няма да влизам вече. Как го бих? Бързо влизай на тая майка. Ти влезам да на майка, защото аз виждам колко съм. Той Була му влезе. Були. Как му и влезе този манка? Тя не едно. Вече не е едно. Тази бие много драге. Как ти мога оцели махти кръг? Как тя оцелиш? Тебе кефлите пропър. Тук. Това не ме хареса! Коня вихър, 2012. Не, това не е реално. Тази игра просто ще отрежа. Не. Цъка ми и плягим. Няма да е мистер Пропър. Никакъв шанс. Ще е мистер Бърлот. Няма крак ми пем. Има мемс почти вече. Кочи, не съм го играл тотално. Аз не съм играл от много време вече Пайпър, защото нямам. Пък не го имах от 2000 купи, аз печелих. От много време не играя. Знаеш кой ме я пакна? Кой? Тъс Рина. Да беше Спайк. Да, ето има Спайк. Дето са падна Спайк на 10 000 купи. И аз до 10 000 купи. На 10 купи, брат. Не на 10 купи, на толкова са на 1000 и нещо. Не, 1000 и нещо просто. Аз идем PowerPoint-четата и бягам. Не, аз ще спася. Не, няма. Направо ма спася. Извинявай, ама... Извинявай, ма бегай. Литам са. Внимай, тук. Оставаме. Може да има. Сега почна буквално бурята и вече сме останали третима. От които един съм аз. Не, Пайпърче, знаеш, че му обичаш, не ди. Една палка си не дай на майка, ако ти е близко. Че стиска го уби. Ама аз ще вляза на никой и ще ми оцелям винаги на почти трикава. Той дай, той как се кажеш, Пайпър. Не Пайпър, Брок. Започва да манираме. Знаеш си, имаме с него проблеми. Оцелих Пайпъра. Как да втъкна? Не, стига. Песна дай на майка, защото аз нямам нали така. Къде ме изпрати ти бе животно? Опа. Брат, как всички по нея любим. Всички мистер Пропърчета. Уи, I'm the champion. Виж много кръсно. Да. Не. Виж много помишление. Не. Аз ще убия. Уи, I'm the champion. Пак аз да. Оля, 20 минути. На мене не записва 20 минути.
Сериозно, бе, брат, една купа. 3 купи. Не, няма вече токени, така че... Често. Мисля, че трябва да ти дигнем първо 20 странка. Добре. А на бас, ще като се навръзки, ще се падне нещо. Ще става. Не го вярвам. Не вярваш на моя късмет, поне на това. На това вярвам, на това ама на моя. На кутийка може да отворя поне. Не е див. На той ръко мене ме уби. Аз как гледам, още си жив. Да, ти вече не си жив. Че го взема ли? Не можах. Гледах да го задържа. Бягай, надалеч. Не, няма да умра по най-тъпия начин. Няма да умра. Не. Аз кой бях? Че биш. Колко? Не, бягай. Няма на къде? Help me. Не. Отказал се. Колко пича остават? 6. 8. Отваряме. Едно боксче за Момо. Да, последното ще за късмет. Давай. Ето и отвори си го просто. Джемове. Моята магия. Бам. Лош късмет. Държи. Да, намалили ли са шанса? С 1000% за легендарка ми се намали на 606. Ама най-пик ми е още на 5000 нещо. И на цялата работа колко купи? Дигнахме 40. И ти ще бъде от клипа. Да този клип. И ще почна нов. Абе, просто... Това беше от клипа, хора. Айде, чао. Чао.